결정체를 나타나면서 마지막 코스 안내 말씀드리겠습니다. 김무화술 선생님께서는 잠시 후 소비가 탑승을 마감할 예정이오니 지금 22번 탑승으로 탑승하여 주시기 바랍니다. 안산항공에서 다시 한번 마지막 코스 안내 말씀드리겠습니다. 김무화술 선생님께서는 잠시 후 항공기가 탑승을 마감할 예정이오니 지금 22. Те ли са като българите мразят да си при нас базара? Знам. При нас базара? Не, чужденци, ако влязат, например, много да сумат, но че по принцип се разбесняват с там. То чипс, какво беше поне? Беха го оценил. Имаше един с чесън. Добре, това. С чесън имаше. Не, бе, ясно ще ми е писнал чипса. Да, бе, това е. Аз се обичам, бе, Кириза ли се отвън? Абе, няма се вино. Няма, не се кириз. Не си това къде го снимах с нощи, сигурно нищо не излезе. То може да излезе повече, ти кажа. Може да излезе повече. Да излезнат някакви светлинки. То тук точно това ще стане. Виж го това приятел бакшиша. Те са по-големи. А той дали ни вижда капара? Гледай към нашата стасия. Аре, не, да слизат. Той не знае кое сме стая. Той си вика, Научил ни е? Вика, те са по-големи мошеници от мен. Той не знае, че сме българи.